Точка на дневен ред 37, предлог бюджет на община Берово за 2019 година. Давам гласуване на градоначалника да го после. Почитувани съветници, съгласно законските области, закон за бюджет, както за финансиране на локална самоуправа, най-хубаво бъде начинът на бюджетна транспарентност, съгласно изведени бюджетни процеси, партии и поставката за партията, като на бюджетиране, чисто напрягането по правенето на бюджетът. Имахме две форумски сесии, бяха включени гражданите, имаше възможност от 20 работни дена комисията на своето да ги разправя по предлог бюджета. Значи верно дека сега материалната комисия за финансиране бюджет за размислене. Значи ви оставяме предлог бюджета на днешната седмица. Исто трябва да предлагам и барам от вас поддръжка да бъде гласува, за да можем реално в наредната бюджетска година донесените програми, съгласно приливите в бюджета, които бяха възможни, да искате ги реализираме с произносите предвидени в бюджета, па дай Боже да бъдат и надминени отредени бюджетски проекти на приходна страна, които възможат ребаланс и истовременно разгруване или реализиране дополнуване на по-големите програми, особено от капиталната сфера, т.е. програмата за отвърни пътища, програмата за комунална дейност. Бюджета в износите няма да го коментирам, че оставам на колежката да го изработва. Единствен нов прилив съгласно покрай изводите приходи на общината се средствата, които годинава за първ път Закона за финансова поддръжка на общините и на областната власт, с което възможува намалуване на дел от зададените области в предходните години. Верувам дека е силна поддръжка на бюджета на общината, защото това са средства, които възможат намалуване на областите и изоставено доближуване до някоя состоева на финансова стабилност, която ще възможи по-добри временя и всякакво подобряване на квалитета на живот на гражданите в община Берово. Около средствата, които са предвидени за първа годинава съгласно промените на закона, значи фискалното правило имаме можност да работим с ограничен бюджет. Бюджет, който ги ограничава приходите и на този начин възможува ограничаване на предвидението на нови области. Приходите са утвърдени, особено изборните, в дело на 3 годишно бюджетиране изгорено за 10%. Знаете, последните няколко години бяха изборни години, в които нямало направено по-голем данъчен напор за изголеме на пристана напад на приходите, за да имаме реално репер, който ще възможи по-голема бюджетска проекция в наредната фискална година. Между цениме дека са овие средства, започнато ще ги сервисираме дело до връзките, ще ги реализираме самите развойните и годишните оперативни програми, така да в период ще предстои да има някаква силна, засилена данъчна ангажмент, който ще възможи изголемуване и напата на преостанатите приходи, които са по-дълго време не се нападни, за да имаме реално и по-висока проекция на приходна страна в бюджета, по-висока реализация на бюджета от наредната бюджетска 2019 година. Истият в него се вметнат и развитите програми, които са донесени от ваша страна и всекако финансовите импликации от съответните годишни програми. Аз започвам да имам толкова, povedете го колко имате прашания, подготвени сме да отговорим и в общият, и в посебния дел, особено къде ще се редуцирани средствата на ниво на бюджетски програми, поставки и сметки.